Когато живеят в малък град или в община, хората работят заедно, за да поправят една ограда или за да построят едно училище. Но възникват ситуации, в които имат нужда от помощта на специалните екипи, за да могат да се справят с опасност. Заедно с 7 партньора от Румъния и България започваме един проект за обща намеса при извънредни ситуации. Нашата цел е да си помагаме взаимно при пожари, наводнения или суша, за да можем заедно да се грижим за жителите от граничната зона. Am primit 9,7 milioane de euro din fonduri europene. În urma proiectului au fost achiziționate auto speciale și echipamente noi care ne vor fi de folos în misiunile noastre. Cu ajutorul acestor echipamente o să intervenim mai eficient și în timp mai scurt la situațiile de urgență. За да стигне помощта на време, пътищата, които водят спасителните екипи до населените места по бреговете на Дунав, трябва винаги да бъдат в добро състояние. Искаме всички жители да се радват на добри пътища и да пристигат бързо там, където се нуждаят. Поради това, заедно с Общински съвет на ОЛ, стартирахме проект за 6,7 милиона евро европейски пари, с които реконструираме пътя, който свързва град Тръстеник с Орехович. Am făcut eforturi ca să reparăm drumul dintre localitățile Urzica și Ștefan cel Mare. Prin acest proiect am ajutat practic și pe oamenii care locuiesc în cele două comune, dar contribuim și la protecția mediului pentru că sunt mai puțin nori de praf și avem un aer mai curat. Era mare nevoie de așa ceva. Acum și copiii vin mai des pe la noi. Където и да живеете, в голям град или село, от едната или другата страна на Дунав, то вие се намирате сред приятели. А когато тези приятели, румънци и българи работят заедно, те успяват да намерят много по-лесно решение на възникващите проблеми. Общи граници, общи решения. Програма за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013 съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.